das blendet leider sehr. Das sieht man in kaum, weil ich schon die ganze Zeit. Харесват му теца, това е вероятно. Excuse me. Мама. Това вече ми е омръзна. Нещо друго. Сосит на него. Виж колко му е огромно. Мама, мъжки те или женски? Жоро много се интересува дали е мъжки или женски. Просто ми кажи, де. Не знам, Жоро, откъде да разбира. Иска да ми гледа в чанта. Какво има интерес? Женски работи, много е интересно. Аз вас снимам и ви правя клип. Телефона, я се обади на твоите приятели в Суматра. Хайде да съм ако. Я му покажи да се види себе си. Имаш ли батерия? Nein, war ein guter, nicht Gorilla. Какво е? Ръкавица? Да му го кажем. Така правим. Тя бе една лоша кара. Слушай, бързо с пола. Ама е това. Това вече нихте интересант. Защото им дитал ще рад. Отвори, отвори му чадъра, Жоро, да, да види как са. Внимавай само за теб, има човек. Какво си дай, алда той? Какво ми е показва тук? Обаче е много обран в мимиките си. Гледа пред другите хора дали няма нещо по-интересно от теб, не ли? Да знаеш. Не го